Аз съм Райно от Детайлинг България и днес ще си говорим за предизмиване, основно измиване, каква е разликата между тези продукти и кой е най-подходящия за вас. Много пъти сме коментирали, че правилното измиване на автомобила се състои от, да кажем, две стъпки. Предизмиване и основно измиване. Предизмиването се случва с така наречените приложь продукти, с фолмър за водостройка или с ръчен фолмър. Тук най-важното за предизмиването е да обясним каква е разликата с безконтактното измиване, което е толкова популярно в България, и какво получавате като бонус за старанието си, че използвате предизмиване и след това основно измиване. При безконтактното имате едно бързо отстраняване на замърсяванията, което бързо отстраняване неминуемо води до дефекти по целия ви автомобил. Тоест, тези продукти са създадени общо взето за индустрията, а не за нежната лакова повърхност, гумените уплътнения и лайсните на любимия ви автомобил. И когато на мивката на самообслужване или на масовите автомивки се използва такъв продукт върху автомобила, той довежда до страшно много щети, които във времето са много скъпо отстраними. Такива щети са матирания, основно по хоризонталните детайли, защото те са по-нагряти и много често и не биват изплаквани по правилен начин. Потъмняване, матиране на лайсните и изгаряне на уплътненията. Това се получава, защото безконтактните продукти са с много агресивна формула, която има за цел да свали замърсяванията, но не и да запази автомобила ви. Затова хората още от години са си направили система предизмиване и основно измиване. При предизмиването имаме продукт подобен на този за безконтактното измиване, който се полага пак под формата на, както казахме, на пяна с фолмър, само че неговата цел е да отстрани основното замърсяване, т.е. натрупаната кал, песачинки и да подготви автомобила за след това механичното триене с ръкавица, шампуан и употребата на кофа. При предизмиването обаче, за разлика от безконтактното, нямаме пълно отстраняване на замърсяванията. Тоест, ние третираме автомобила, но той не е готов за подсушаване. По него има още един филм, който от мърсотия, който ние трябва да раним с основното измиване. Предизмиващите продукти притежават pH неутрална или леко алкална формула, което гарантира, че вашия автомобил ще бъде третиран безопасно. pH скалата, както знаем, се състои от 14 точки, като при 7 имаме неутралност. Под 7 е алкалност, над 7 е киселинност. В нашия сайт може да намерите продукти, които са или pH неутрални, или леко алкални. Алкалните ги използваме когато автомобилът е доста замърсен, когато имаме натрупана мърсотия, особено както е в зимния сезон, кал върху кал, много кал, или пък когато лятото дълго време не сме си мили автомобила, били сме на почивка, има мушици по него, което не е най-правилното нещо, но все пак се случва да го оставим по този начин и ние трябва буквално да го рестартираме. За хората, които си мият автомобила редовно и често и постоянно, препоръчваме да използват продукти, които са pH неутрални. В нашия сайт може да намерите страшно много такива. Ако пък имате колебания кой е вашия най-добър продукт, нали, за вашите нужди, винаги може да свържете с нас. Тук имаме представител на Foam на Gyeon. Това е много доказан продукт, който има силно измивни качества. В същото това време е напълно безопасен за лаковата повърхност и всичките елементи на вашия автомобил. В тази категория попада и CarProLift, Bilthamber AutoFoam, а като по-алкални продукти бихме цитирали този на Детурнер. Това, че е алкален, не значи, че уврежда автомобила ви. Просто идеята е да внимавате малко повече с такъв продукт. Автомобила да бъде абсолютно винаги третиран на сянка, да не е нагорещен и да бъде хубаво и бързо изплакнат. Имаме и продукти за предизмиване, основно Valet Pro, така са стожери в това нещо, които са на базата на цитруси. Знаете, че цитрусите имат киселина, която се използва доста често в индустрията, за да премахва дадени замърсявания. Пак говорим за абсолютно безвредни продукти, които нямат нищо общо с действието на безконтактното. Да, те не мият колкото него, но и не увреждат вашия автомобил. Предизмиващите продукти могат да бъдат използвани по два начина. Единият е с
така наречения фолмър, пянопреобразовател, който се закача към вашата водостойка, важно да се съобрази на крайника, и правите дозировката, която е задал производителя. Когато използваме този тип фолмър, правиме концентрацията по-силна, т.е. да има повече препарат, защото когато водата минава, тя дозира допълнително продукта и го разрежда. Другия вариант е да използваме ръчен пянопреобразовател, който е под налягане. Знаете, имаме доста варианти на Квазар, на IK. Правите си концентрация и напръсквате автомобила. Горе-долу, след като го третирате, трябва да изчакате 2-3 минути, за да може продукта да работи. Тук е важно да споменем, че някои продукти за преизмиване правят повече пяна, отколкото други. Пяната като цяло има ефекта заради гравитацията да се стича надолу и с нея да повлича и мърсотията. Така че ако направите повече пяна, това е във ваш плюс. Степента на пяна зависи от продукта и зависи от вашия фолмър или бутилка под налягане. Изключително важно е предизмиването да бъде правено на хладна повърхност на автомобила. Той не трябва да бъде нагорещен. Това сме казали в други наши видеа. Може да го оставите на сянка, може и да го охладите с вода. В никакъв случай не трябва да работи на директна слънчева светлина, защото абсолютно винаги топлината играе лоша роля, защото продуктът изсъхва по повърхността, което освен, че може да доведе до увреждания, колкото и да е безопасен продукта, той и засъхва по повърхността и по никакъв начин не е ефективен. Затова сега предстои пролетно-летния сезон, особено летния. Охлаждайте автомобила си преди да използвате каквито и да било продукти за преизмиване, камо ли пък за безконтактно. Много често задаван въпрос е дали да използваме преизмиващия продукт върху суха или влажна повърхност. Тоест автомобила дали да бъде намокрен преди това. Както преди малко казахме, понякога няма как да не бъде намокрен, защото той трябва да бъде охладен преди употреба. Но като цяло намокрянето на автомобила преди това ви осигурява допълнителна безопасност, тъй като водата допълнително разрежда продукта и създава бариера. Но пък така се намали и ефективността на продукта. Така че е много важно да се прецени автомобила нагорещен ли е, до каква степен е мръсен, защото по някой път той е толкова мръсен, че е хубаво преди това да бъде изплакнат с вода, защото иначе просто самия препарат няма как да подейства, особено сега в зимния сезон, когато виждаме толкова много кал, особено в нашата държава. Предизмиващите продукти могат да бъдат комбинирани с още доста продукти, като Iron Remover, Tar Remover, Бък Remover. Това са продукти за отстраняване на феродови и метални частици, за отстраняване на полепнали мушици, за премахване на катран и смоли. Тези продукти, работата с тях се казва деконтаминация, т.е. ние почистваме лака в дълбочина. Тези продукти не трябва да бъдат използвани на всяко едно измиване, но е хубаво да се използват на 2, 3, 5 измивания. Много зависи как употребявате автомобила, колко го карате и как го измивате като цяло. За тези продукти ще направим едно отделно видео и ще разкажем всеки един как функционира, как действа, как да го използвате най-правилно. Много важен показател за продукта за преизмиване е той да бъде хлъзгав. Тоест да има минимално сцепление на ръкавицата след това, когато правим основно измиване. Много хора си мислят, че когато продукта остане мазен леко по автомобила, те не са го изплакнали добре или нещо не са направили както трябва, но не. Качествените продукти за предизмиване оставят един много фин филм, който предотвратява сцеплението. Колкото по-голямо сцепление имате между лаковата повърхност на автомобила и ръкавицата за основно измиване, толкова по-големи наранявания правите по автомобила си. Затова хлъзгавия слой е много полезен. Така приключваме с предизмиването. Ако имате каквито да било въпроси към нас, нашия екип за избора на продукт, винаги може да се свържете с нас. Гледайте следващото ни видео, когато ще говорим за следващата стъпка – основно измиване и какво е важно за него.